За всички, които обичат нейно величество котката, тази поредица би се харесала. Котката на Саймън е готова да ви разсмее и просвети. Котката е готова да направи всичко, за да получи онова, което иска. Карикатуристът Саймън Тофилд създава поредицата Котката на Саймън, за да ни разкаже забавните истории, които бързо стават любими на десетки милиони потребители в интернет. А сега имате удоволствието да ги прочетете и в книги. Ще се смеете с глас с историите в книжките. Ще се убедите, че във всяка котка се крие тигър, готов на всичко. Да бъде нахранен и понякога погален, когато той пожелая, разбира се. Котката е своен равно животно с променлив характер. И благодарение на карикатурите и рисунките ще разберете повече за котешките жестове, номера и прищевки. Авторът е истински познавач на котешката природа и ще ви пренесе в този забавен и непредсказуем котешки свят. Поредицата Котката на Саймен е чудесен подарък за всеки фен на котките, защото със сигурност ще припознае домашния си любимец в тези книжки.